Много е странно да снимам как ядеш обаче. Ще спра. Чакай. Ендинг шот на пицата. Режисьор. Не снимаме първи по принцип. Йогата, да помеш, okay. А първи е по-край. Той изготви скеджула. А ти последно не си, не ти е тегаво ми си по-скоро очудена, така ли? Ми тегаво ми е, обаче съм по-скоро изненадана. Защото виждам само изненадата. Добре. Тъжното и тегавото го няма. Еми, то в началото е просто изненада, защото съм видяла, че стават си камениони. И по-скоро драматичното, най-тегло, тъжното, когато сядам. Да, да. Поне това, което ти трябва да кажеш, кога да променя. Beautiful world, such a beautiful life.
Кой не може да не го правите? Не, шубе, не, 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 не го ще го направите. Това бързо това ще тази за 10 минути. По-малко. По-малко? Не, може само Пусни го да ми оближе обектива. Не мисля, че ще обидим.